Здравейте на всички, вие сте на моят канал. В това видео ще играя в Brookhaven. Така, не обръщайте внимание, аз съм сама вкъщи и затова се чува от телевизора. Но, не мисля, че се чува, но все пак. Така, добре, искате ли, въпреки че аз мисля, че е време да си избера къща. Да. Така, тук някакво момиче при мен дойде и аз не знам. Да. Нека да си избираме. Нека да си избера там, където има повече хора. Така, повече ми харесва. Така. Тук няма място, за съжаление, но нищо. Така, нека да вземем тротинетката. Така. Надявам се, че ще има тук. Да, супер. Добре. Тук има много, ама освен там. За Robux, където се купува. Така, коя къща да си избера? Искам тази на миньоните, наистина. Няма да лъжа. Но хайде да видим... Не, искам на миньоните. Да. Така, готово. Нека да ви покажа всичко. Къде съм бе? Да, чакайте да заключа. Така, нека всичко тук да ви покажа, ако някой не си е взимал. После ще ви покажа двора. Така, откъде да започна? Чакайте, тук вече. Нали, тук е входа. Какво е това? Както и да е. Ще го игнорираме това. Така, нали, ето е банята. Така се каже, ето е и кухнята. Да, чакайте. Какво е това? Защо това? Добре. Кухнята. Опа, чакайте. Тук пак ги има тези неща. Тази картина въобще каква е. Тук, нали, са пералните. Шкафове някакви. Така нататък. Така, тук има книжки. Тук диван. Така се каже хол. И пак тези неща. Тук, така се каже, нещо на миньони. Не знам и аз как да го кажа. Картина. Така, ето втория етаж. Тук пак има картини на миньони. Така, добре, тук Джамес, какво? Не знам. Какво прави този банан тук? Така, ще го програмираме това. Така, добре. Тук има тераса. Ето.